И така, колко са труповете по сагата Петрохан? Някои ще кажат 3 плюс 3 – 6. Хайде да поумуваме малко дали е така. Деян Илиев, този, който намери труповете на Петрохан, изчезна. Родната милиция го обяви, че е избягал в Мексико. Мексико не е нито Гърция, нито Румъния, за да можеш пеша да идеш до там. За Мексико трябва да използваш самолет или кораб. Най-вероятно този, който тръгне да бега за Мексико, ще използва самолет. Да, ама на летището, на терминал номер 2, ги има всичките, които са напуснали страната през последните 15 дена, записани. Кой с кой самолет, по коя линия е излетел. Деян Илиев в тия списъци го нема. Чудо! Как е тръгнала за Мексико? С АТВ, може би от Гинци през Ком, през Белград до Марселия, оттам с кораб, или до Пирея с изчезналата Тойота, оттам пак да фане кораб. Аз мисля, а и други са на това мнение, че Деян Илиев и неговата съпруга са на дъното на някой язовир. И така жертвите вече стават 8.